Make the ground shake. Здравейте, приятели! Аз съм Spider BG. Готово. Вижте, приятели. Да. Кой? Самоубийство. И тук има още един, който не се показва на клипа. Покажи се на клипа, бе! Какво правиш, бе? Ако искате да видите кой играе, ето. Ако се вижда добре, не съм сигурен, ще така. Какво ще говорим с точно по геймърски неща. Геймъри, колко щете. Просто искам да ви кажа, че вече имам много интро и него ще го използвам, но сега ще го видите на този клип. Вие даже вече първо него ще сте видели отколкото мен, нали? Да, бе, знам какво се прави. Само това беше предупреждението. Надявам се да харесва. Здравейте, приятели! Аз съм Spider BG. Готово. Вижте, приятели. Да. Кой? Самоубийство. И тук има още един, който не се показва на клипа. Покажи се на клипа, бе! Какво правиш, бе? Ако искате да видите кой играе, ето. Ако се вижда добре, не съм сигурен, ще така. Какво ще говорим с точно по геймърски неща. Геймъри, колко щете. Просто искам да ви кажа, че вече имам много интро и него ще го използвам, сега ще го видите на този клип. Вие даже вече първо него ще сте видели отколкото мен, нали? Да, бе, знам какво се прави. Само това беше предупреждението. Надявам се да харесва.